Държавата търси нови правила, с които да се затегне контрола при отпускането на инвалидни пенсии. Причината – броят на българите, които получават такива пенсии и съответно добавки, е скочил двойно. Според експертите, този парадокс се дължи основно на факта, че с инвалидните пенсии често се злоупотребява и ги получават хора, които всъщност нямат здравословни проблеми. Ако през 2000-та година хората с инвалидни пенсии са били около 215 хиляди души, в края на 2012 броят им вече е двойно по-голям – над 444 хиляди. Ние не сме убедени, че всички тези лица отговарят на изискванията. Точно за това експерти вече обсъждат как да затегнат правилата. Според някой от тях важно е Националният осигурителен институт да осъществява допълнителен контрол преди отпускането на инвалидните пенсии. В момента НОИ се занимава единствено с проверка на документите. Да се спази един принцип. Този, който плаща, той да разрешава плащането. А не един да разрешава плащането, а друг с едни други пари, с едни други бюджети да плаща това, което първи е разрешил. Трябва да има връзка и взаимен контрол между тези структури. Един от обсъжданите варианти е да се отворят около 60 комисии към Националния осигурителен институт, които да извършват допълнителната проверка. Това би струвало на институцията около 5 милиона лева годишно. Дали това ще се случи на практика, все още е рано да се каже. Ясно е едно. Отлагането води до още по-тежко положение от това, което е в момента. А тежкото положение го доказват и данните. Все повече пари от бюджета на НОИ отиват за инвалидни пенсии, над 1 милиард лева годишно, а се увеличават и кандидатите за такива пенсии. Не на последно място, защото освен парите, те биха могли да се възползват и от редица други привилегии. Каквито и промени обаче да бъдат направени, експертите успокояват, че практически хората, които наистина заслужават такива пенсии, няма да бъдат засегнати.